Здравейте хора, аз съм Сути, той е Венци и днеска играем в Hardcraft. Да. Венци, нека да го оставим той да си каже там какво ти да си казва, защото и той снима. Клас Warrior. Клас Archer. Добре, някакво каза. Значи в Hardcraft сме и тук има нещо като... Млъкни! И тук има нещо като Team Fortress, да. И, да, ще ви го покажем. Има... Колко класа са? 1, 2, 3, 4, 5, да. Има Soldier, има танк, има Spy, има Archer, има Warrior. Аз ще играя Warrior. Айде, цъкай с десен бутон. Виждате колко яко ви го показва. Избран клас Warrior, може да влизате в портала. И сега идваме в този портал. И влизаме. Ето какво има, аз само ви го кажа. Това има Warrior и почваме да се биеме. Двамата ли се бием, бе? Всички се биеме, тук са много хора. Май. О, то го бих, вау. Лошото е, че свършва храната. Сега. И като видите такива сърчица по земята, просто минавайте и ги взимайте. Убих един. Браво, браво. Браво. Не си го бил. Това в лево пише. Убил. Браво. Браво. Убих трети. Абе, убил си ти. Втория убиваш. Как те е? Сега ние ще се бием. Добре, тук сме хора, понеже някой казах да ми пише първо по месенджер, но той ми се не пускай, как ти да е майната ти. Да, той си знае кой е. Наско Григоров. Да. Как ти да е? Сега. Аз намирам някакви сърчица, тук и са хилвам. Да, сърчицата те хилват. Ела, Георги 4. Хакер съм. Знам, че съм хак, просто килаура. Сути килаурата му викат. Нали, Венци? Да. Той идва за отмъщение. За отмъщение ли идваш? За отмъщение. Бат, Георги, задушавам се. Това е мъртва, също му отмъщение. Ще си махна абоната от него. Лагна ми. Чакай да му напиша. Чакай. Умря е. Прибих го. Това си ти, бе. Не мисли, че... Не съм аз. Аз съм на едно сърчице. Бим с Бат Георги. Бим с Бат Георги. И съм на две сърца и губих. Даблкил. Мултикил. Immortal Club. Така, отгоре ни цепеше някакъв арчер. Ама, ние... Просто сме просто. Аз съм про. Това трябва да го разберете. Аз съм про. Про по умиране, по слабост, по всичко. Най-лошо. Това, чакай, не ма би... Ето, държиш. Виж го, не съм метал от високо, сега ще умре. Аре, бе, бате! Ела тука. Що ме стреляш? Не те стрелям аз. Чакай, бе, тока ме подклана. Идвай тука, помагай, бе, бате. Свърши ми яденето, то по-добре ме уби. Яденито. На нас като цигарите. Добре, тук е полезно да сте с Optifine. Ще ви намали лага, че сервера има минимален лаг. Така, ще ви помогне да ги гледате арчерите, ако са скачили. Така че туториал от мене, съветче, tips and tricks. Стеглете си Optifine. Въпреки че ако го нямате, да. Нещо, нали? Препоръчвам ви. Така, бием се, Бат Георги, заушавам се. Бат Георги! Лъзгам се! Yes! Флап, БГ, мултикил, добре. Направихме мултикил. Ела тука, бе, ела. Добре, това беше клипачал. Не, бъзикам се, не съм се саднал. Аз не се садвам, освен на CSGO. Да. Вид хакер. Аз на Team Fortress да не ви говоря какъв съм лоухак. Той Венци знае. Изпитвал е болката от хакът ми. Да, като се спая там. Изпитва голяма болка. Чакай за подкаст. Тъпи фреймове, дигайте се! 30 FPS, ужас. 30 FPS е много добре. Ти нормален си. Чакай. Reload. Нещо ми лага супер много, на 40 FPS ми върви.
30, 40. Айде, рип. Бате, падна ми 8 FPS, шит. Добре, лок на 760, оправи 760, добре. Преживяхме го, хора, преживяхме го, на тебе. Хедшот, нямам ли хедшот за мене? Какъв е то чоколате? Ей, шоколад. Ох ти, един мортал мръсен. Лак. Не стигна един мортал, той трепа, Мале. Бъз. Добре, правя си магии на компютъра в момента. Сигурно някоя магия. Защото много лагва. Айде, какво стана с прекрасния 60 FPS-ов клип? Ай, бат Георги, мри. Венци биете в гръб, извиняй, бат. Предварително ти се извинявам, ако те убих. Предварително. Ти ме уби. Ой, то ден лепно. Оле, не съм го целил. Шит. Добре, какъв е този лак? Пауза! Добре, върнах се. Така, добре, FPS-ът е по-добре FPS-ът, окей. Куче влиза в стаята, хаштаг кучето ми влезна в стаята. Хаштаг бат Георги ме бие! Ти от тоде не си млъкнал, бе, човек. Знам, кажи и ти нещо, аз вече ми стана неудобно. Чакай, че ни робаква кът нещо и бат Георги ме уби. Не беше. Тук ли се? Опа, отглуших, да, тук съм. Заглуших, затова спрях да говоря, иначе не спрям да говоря. И ето го, спайчето мръсничко. Какво е това? Какъв е този плея? Ара бе, бат, извиняй. Мъжо ми стана за човек, ама сори, пичи. Какво стана, бе? Убих го. Не ето. Плаче ми се. Хаштаг путът ми са очите. Екей, плача. Мерси, то ме изкарам от слитката с този кнопбак на стрелите. Шит, подпукай, фак. Идвам да прибием бат Георги. Убих бат Георги. Браво. Мултикил. Виждате, да Immortal доста често е в сервера, така че лайкнете му Facebook страничката. Ние ще реклама на него ли правим? Давай на всичко правим реклама. Сега ще ви направя реклама на този пич. Какъв е то лаго е? 15 FPS, 16 FPS. Бум. Пак отглушавам, тук родители, на плюс 18. Самоуби. Кой се самоуби? Един. Той е жалко. Зад теб съм. Зад теб съм, не ме уби, защото съм на малко. Идвай. И нямам. Бат Георги! Венци, помай за Георги. Уби го е. Бой. Аз не знам сега по кой удрям. И аз. Тук направих някакъв кил. Just kill. Идвам навко. Умре ли, бе? No way. Аз да умра? Не. Аз никога не умирам. Ти чува ли си някога Наско да умира? Не. Не, тогава. Ето, егото. Където де замъчвам мутността. Айде. Стига на китайци мръсни. Айде. Да, на това му помага и някакъв стрелец. Добре. Я са чин, това не е често тук. Саша попала в Георги. Чакай, Венци. Идвам. Дръж го. Остави ми го, морце. Извиняй. Не мен, бе. Там който ми падне. Кой всеки, бе? Бия по теб, бе. Ара, бе, бате, то ни уби двамата, леле. Мен ме уби друг. Чао, това е за отклипа. Не, отново се базикам, спокойно. Така. Сега сериозно. Махни. Тихо. Тихо. Ох, това си. Нещо би се там. Бой. Бой. Да, убих един. Да, на теб ти помага стрелец. Умря. Убих един поне. На един убих.
на Поне му остане на някакви... сърце и половина. Ма на теб това не беше честно. Ела, Ендърмане. И теб ти помагаше и стреля. Абе, помагал ми и той. Помагаше. Това не е че. Абе, ара бе, бата, аз того го източих, ти го би. Нещастник. То бат Георги, то бат Георги. Унищожим. От всякъде, от всякъде. Вече, аре, приключваме клипа, какво ще кажеш? Венци! Да. Хайде да приключваме. Айде, чакай да направя. Заедно Бензин Factory. Охо. Айде, чакай. Последен кил да направя. Последен кил. Добре. Ти подкраднах. Не си. О, открадна го. Добре, убихте, като за последен. Чакай. Айде, последно, защото аз бях Не, на 3 сърца. хайде. Хъп. Шит. Чакай. Ай, ето го бат Георги. Добре. Значи, надявам се клипа ви е харесал. Венци ще си го приключил сам клипа, защото е гаден. Да. Абе, махни, Аз бях Сути, той беше Венци и до скоро.